днеска входирахме в общината 14 различни искания за помещения в случай, че не ни бъде дадено тая сграда. Тук в тая папка са над 30 заявки, писмено документирани за дейности в нашето читалище. Голяма подкрепа медийна от София, ние знаете, имаме един обществен съвет, в който членуват много известни интелектуалци български, и въпреки техните апели към общинския съвет, това не се случи. Значи писма до кмета и до председателя на общинския съвет изпратиха Георги Тошев, продуцента на сутрешния блок на BTV, Ники Кънчев и Венци Димов от Дарик Радио, Димитрина Кирпчиева от Българско национално радио, заповядай, от Българската национална телевизия, една наша приятелка Пантелеева. Така че всички тия хора искат това да се случи, изпаднаха в голямо недоумение от резултатите от гласуването. Пак повтарям, никаква конфронтация с никого. Дорога бе, не е избрано случайно. Анализа на разположението на местата, да ги наречем културни средища, за каквото и да е, показва, че точно в този район, който като жители не е никак малък, няма нищо подобно и подходящо. Дори спортна площадка няма в този район. А училището има и хубав двор, има и добре запазена асфалтова площадка за баскетбол и волейбол. Ако някой се намери да ми покаже къде ние сме казали, че не искаме, няма такова. Никога не сме казвали, че не искаме да работим с тях. Напротив, и сега го заявяваме. Аз го заявих и в залата, че въпреки всичко ние искаме да работим с тях, защото за нас е важно да се изпълни със съдържанията сграда. Колкото повече деца, толкова по-добре. Ако Общинският съвет прецени така, то нека не предостави друг салон, защото има още 8 клуба, други, които искат също да ползват базата на общината. Не виждам къде е обществения интерес. Ние искаме да защитим обществения интерес. Тия 8 клуба къде ще тренират и тия 2 клуба други къде ще тренират. Ние искаме всички да съберат заедно. Тоест ти искаш 10 клуба в 2 помещения да ги разпределяш примерно в частта? Часове, да, разбира. Както е тук от среща, идите да видите коста. В палитра на всеки 2 часа влиза нова група. Няма. Те самите момчета си казват, че базата е ползват 2 часа дневно. Останалите 22 часа, защо да не се използва тая база? При положение, че аз още първия път им казах, дайте ми вашия график. Ние ще се съобразим за вашия график. Когато е свободна залата, тогава. Излезе друго. Татамито било проблем, ако се сваля са. Как ми добре, ние ще отсигурим татамито. Спецификата, естеството на тяхната дейност и занимание не позволява друг вид спорт да се упражнява в тези помещения и те го поставят като водещо условие. Той Николай каза за татамито. Истината е, че още преди да внесем първото ни искане, Николай ходи да се среща с тях. Кметският екип на посъвета. Знаем, че там има отношение с общината. Ходи, разговаря. Можеш да кажеш по фактите, но инициативата винаги е била в читалището. Но водим разговор и в един момент се стига до положението, в което те твърдо заявяват, няма кой друг да влиза освен нас, защото ние имаме там специфични пособия. Ако сега стигне до вариант да ви предложа тази част от училището без тези спорта зала, ви ще съгласите ли това или не? Пак казвам, значи актовата зала, къде ще правим ни концерт? Не може 12-13 дейности, всяка да има отделна зала, при положение, че залите, които позволяват такова нещо, са 3. Тоест, ти искаш или всичко, или нищо? Или цялото училище, или... Ма не, то иначе е безмислено. Аз школи по езици мога и вкъщи да си ги правя, примерно, или да наема един апартамент някъде. Първо за общината като община, е добре да има един управител там. Как се нарича, наемател пианта. По-лесно е. Второ, тая голямата сграда, само заради тия 2 спортни клуба,
Не виждам смисъл. Тя само след най-много, максимум 2 години ще стане той, което е бачка. Трябва някой да се погрижи за цялата зала. И той извиване на ръце за мен е непонятно. Пак казвам, ние подаваме ръка, искаме да работим с всички.